Този път Томас Лам ще бъде изпълнителя. Томас Лам. Това подаване изглежда добро. ЦСКА повежда в резултата. Капитан Америка Юрген Матай в 77-та минута извежда домакините напред в резултата. А еуфорията по трибуните е на лице. По-малко от 15 минути преди края на редовните 90, Лудогорец в крайна сметка се пропука. И ЦСКА открива резултата, с което се приближава изключително близо и до трите точки в този дуел. Абсолютно никаква съпротива за Юрген Матай в тази ситуация. Буквално прегази тук Шакил Пинас, който въобще не се опита да играе с топката. Груба грешка тук на футболист с номер 6 от тима на Лудогорец. Грешка, която към този момент е с фатални последствия. ЦСКА Лудогорец 1-0. Юрген Матай в 77-та минута дава аванс на червените и към този момент Лудогорец продължава да бъде на първото място, но са само две точки преднина пред червените.